Здрасти, хора! Днеска ще опитаме Чупа Чупс Sparkling Strawberry and Cream Flavor. Превеждам. Това е Чупа Чупс и е газирано. И вкуса е ягоди и крем. Това е 250 мл. И ще проверим дали е вкусно. Нали, между другото, какво раздрусваш? Ще изригне. Какво? Не. Чакаме. О, за сега е вкусно. Това е много вкусно. Нека пробваме. На 3. 1, 2, 3. Ма ти не си ли го пробвала? Ами нещо. Много вкусно, 10 от 10. Нали, за сладко, между другото. И за вкус пак е 10 от 10. Но вкуса е... Седно взимаш такъв спрайт и правиш нещо като... Имаш нещо като някаква напитка, не знам каква. Просто ги смесваш. Много вкусно. И предпоръчвам ви да го опитате. Ма чекай то как се правят спонсори на човек. Нищо, да. Сори. И да. Вкусно е, ако не ви позволяват такива неща. Много малко неща. Ако не ви позволяват родителите такива газирани, не знам, ама ще потърсим да ви помогнем, защото сме добри хора. И айде! Чао! Чао!